Трудното нещо в трудните неща. Бен Хоровиц. Резюме на книгата. Каква е основната тема на книгата? За добро или лошо, всички тънкости на предприемачеството не могат да се научат в училище, нито дори в университетите за бизнес. Единствената предварителна подготовка могат да са примерите на успешни предприемачи и ментори, а оттам нататък наш най-добър учител става личния ни опит. Въпреки това, лидерите на всеки стартъп трябва да притежават или да възпитат у себе си определени личностни качества, които да са им от полза при взимането на трудни решения по време на работата с хора и управлението на екипи. Именно за тези характеристики говори Бен Хоровиц в книгата си «Трудното нещо в трудните неща». Той накратко разказва за изграждането на неговата първа компания. Хоровиц и екипът му сами набират всичкия капитал за фирмата, оцеляват след интернет балона през 2000-та година и поради натрупания си опит Хоровиц развива способността да устоява на критиките, без да проявява особена чувствителност към тях. Той научава важни уроци, които и днес продължават да допринасят за неговия успех. Според автора, главният изпълнителен директор на една стартъп компания трябва да притежава 3 важни качества. На първо място, това е готовността да избере трудния път за разрешаването на един проблем. След това идва способността за избор и правилна оценка на екипа. На трето място, изпълнителният директор трябва да приема битките при изграждането на бизнеса, вместо да се отказва, когато времената са трудни. Какво друго ще научите от книгата «Трудното нещо в трудните неща»? Прозрачното отношение към проблемите в компанията е ключов фактор за изграждането на дълготрайно доверие към главния изпълнителен директор. Доверието е пряко свързано с честността в дадени взаимоотношения. Ларс Далгард, генерален партньор в дружеството за рисков капитал Андресен Хоровиц, подкрепя тази идея в интервю от 2015 година. Далгард споменава, че най-важното качество в неговия живот е да показва своите емоции или, както той се изразява, да се осмеля да бъда човек. От своя страна, той също изисква 100% прозрачност от хората в екипа си. Дали една компания ще успее или ще се провали, зависи от решенията, които взима главният изпълнителен директор. Някои хора не могат да се справят добре, когато са поставени под голямо напрежение, за разлика от други, които в трудни ситуации мобилизират силите и ума си, за да вземат най-добрите решения. Бен Хоровиц дава личен пример за това как трябва да се мисли бързо и да се действа твърдо в напрегната ситуация. След срива на интернет балона до септември 2000 година, компанията му има приходи от $37 милиона, а прогнозите му са били за 100 милиона, което означава, че той трябва да намери начин да събере средствата и да компенсира разликата, и то да го направи незабавно. Хоровиц взима решението да направи компанията публична, вместо да я остави да банкротира и да изгуби всичко, за което се е трудил с колегите си. Частните компании по това време губят всякакво доверие в интернет пазара, но публичното търгуване остава като опция. В резултат от решението си, Хоровиц успява да събере 162,5 милиона. Аналитичното мислене и уменията за взимане на бързи и правилни решения не са полезни само на интернет пазара. Те са валидни за лидерите във всички области на бизнеса. Ето нагледен пример от ресторантьорството. Представете си главен готвач, който остава без ключова съставка в събота вечер, когато ресторантът е най-посещаван. Тогава той ще трябва мигновено да реши как да постъпи. Да пропусне съставката в ястията, което ще доведе до влошаване на качеството, или да сложи друга, която да я замести. Ако в тази ситуация не бъде взето правилното решение, репутацията на заведението много бързо може да бъде срината. За да чуете още резюмета на световни бестселери, свалете си приложението Бързи книги безплатно още сега.